Човешката памет, като усещане на живота и съхранение на миналото, е Божие дарение. Тя е събирателният център на знанието на това, което държи будната човешка съвест и сочи правилният път е вярата. Всеки православен християнски храм със своята нерядко драматична история ни учи на духовно мъжество, а художественото благолепие в архитектурно, иконно и стенописно богатство ни възнася до небесния Йерусалим. Такъв драматизъм и богата духовност ни носи летописа на храма Света Богородица в град Петрич. Научни изследвания доказват, че древният тракоримски град Петра от II век преди Христа предава културата и името си на днешния град Петрич, а по-късно и идеите на ранно християнството. С официалното приемане на новата вяра се изграждат и 4 светини, една от които е храма Света Богородица. Терен е бил мястото на днешното читалище братя Миладинови в центъра на града. Едва след султанския хат Хумаюн от 16 февруари 1856 г. еснафа в града прави смели стъпки. С решение на владиката в Мелник и съдействие на Цариградската патриаршия се издейства ферман за построяване на православен храм Света Богородица в махала Мартин. Това събитие доставя великденска радост на населението в града и околията. Съставеният комитет за късо време събира необходимите средства, довежда майстори, строители от Дебър и с голямо въодушевление и доброволно участие на християни храма е изграден. Истинският си облик той придобива с изработване иконостаса и цялостното изографисване, завършено през 1872 г. отново от дебърчани. От основаването си до 1912 г. храмът е под опеката на Цариградската патриаршия, а след това преминава под управление на Българската екзархия. Богослуженията, както и просветните дела, помещаващи се в частна къща, се провеждат на български и гръцки езици. През 1910 г. близо до храма с църковни средства се построява голямо училище Свети Кирил и Методий, в което се обучават безплатно деца на бедни родители. Паметник на културата от 1975 г. Храмът вдъхва национално самочувствие и е истинско пристанище на търсещите утеха в времена на изпитания. Стихиен пожар на 17.11.1987 г. превръща в пепел цялото иконно и стенописно богатство. Стеклия се народ, свидетел на събитието, е болезнено развълнуван. Пред погледа на всички си отива един символ на небесния богородичен покров, но остава вярата в Божието провидение. А той идва с внушението да се гледа с надежда само напред и нагоре към нова светлина. С помощта на църковното изпълнение и цялата общественост в града се извършва възстановяването на храма и на Великден 1991 г. се отслужва първата света литургия. Очите на богомолния народ са умилно насълзени от радостта, че в деня на Христовото възкресение храмът на Майката Божия е възкръснал за нов живот. С мъжната си украса и постепенно вътрешно оформление, с оригинални икони и стенопис, храмът продължава да бъде духовна капалня, огрявана от светостта на Света Богородица, чието образ е вечно огнище на вяра и чудеса.